всичко започна като бях на 14. Бях на една екскурзия в Истанбул. Един господин каза, че ставам да работя за модел. Аз му се смях много. И така се оказах в Париж след няколко години. Започнах да работя. Това ми отне 10 години близо. Пообиколих света малко. Имаше много минуси, много плюсове, всичките неща на куп. Накрая се прибрах. Основах една компания, която се занимаваше тогава с грим и коса, тъй като фризьори, гримьори. Работехме доста добре за телевизии. Всъщност работехме изключително добре тогава, когато в България още нещата бяха доста начални. Говориме за 2004-2005 година, нали? Не е чак толкова отдавна. И така на една нова година реших, че ще си отида да си почина. Взех си някакви такива решеница генерални за живота си и взех, че сънувах марката. И сутринта на шега на... Съвсем на шега, наистина съвсем на шега. Просто се събудих с ясната идея как ще изглежда това нещо, какво ще прави, с какво ще се занимава. Разказвам отначало, защото всъщност то може би е било някакъв процес, който е трябвало да се случи, просто трябва да мине периода, в който да го видя какво точно е. И така преди 3 години точно основахме тази компания, която сега се започва да си стъпва на краката. Все още и липсват ресурси и много други неща, обаче не и липсва потенциал. Ние в момента имаме 5 световни локации и се развиваме изключително добре. Името придоби значение след като дойде, но понеже аз все пак съм човек, който създава това нещо, аз съм емоционално привързана към него. По принцип съм емоционална като натура, такъв ми е характера. И при всички случаи никога не съм правила неща, които... Аз всъщност никога не съм работила за друг човек. Както се помня, винаги съм правила неща, които са били мои. С целия риск на това и с целия плюс на това. Има значение. Разбира се, аз дълбоко вярвам, че в гените ни, като казвам в гените ни, нямам предвид бекграунда ни или историята ни, от кое семейство сме. В гените ни, като в ДНК-то ни, е закодирано какви сме, колко сме високи, какви са формите на сърцата ни, косите ни, очите ни. По същия начин вярвам, че там е закодирано и усещането ни за света, за живота, за това какво харесваме, къде се намираме. И в принцип името на компанията е всичко, което тя гони да случи, най-общо казвам. Преди няколко дена тук се бълват едни колекции страшни, защото нямаме време за нищо. И преди няколко дена майка ми, която е лекар с доста специалности и е много сериозен човек, мина и каза: "Ей, не мога да повярвам, че 30 години те гледам да правиш едно и също нещо." Мен ми стана много любопитно, защото аз въобще не знам за какво говори тя. И тя каза: "Ще ти извада да видиш едни скици, дето беше на 5-6 годинки, да видиш как цял живот те гледам как рисуваш дрехи." Аз наистина мисля, че това, което ми се случва на мене и това, че съм толкова влюбена в това, което правя, защото аз съм истински влюбена в това, което правя и в минусите, и в плюсовете, е много извън моя личен човешки избор. Мисля, че това е някаква даденост, към която просто е трябвало да отида. Определям себе си като много категоричен човек. Винаги съм знала какво искам, винаги съм знала къде се намирам и какво мога и какво не мога да случа. Но в същото време далеч не си вярвам. Аз имам сериозен самокритичен инструмент, който определям като плюс. Често така ме опрекват приятели, че въобще не ми е плюс, защото е време да си дам малко кредит. Но аз въпреки това си мисля, че човек трябва да прави това, с което се чувства окей. Аз налагам нещо, което далеч не крещи: "Аз съм това." Напротив, аз налагам нещо, което крещи: "Не искам да ме виждате. Искам аз да се виждам и аз да се чувствам добре." И дори скоро, правейки една колекция, си говорихме за едно такова изречение: "Аз вече съм добре, облечете ме." Разбираш ли, разликата е в това, че ние нямаме за цел да обличаме едни хора, които имат нужда да се... Всъщност и това е едно от нещата, които най-много ме пали в този бизнес. Аз съм огнена зодия и за мен е много важно да съм запалена непрекъснато. И
съм си мислила много често, че едно от нещата, които наистина ме радват в модата, колкото ме наранява лицемерието и всичко това, че е просто едно устроено. Едно от нещата, които истински ме запалва всеки път, е точно това, че ти обличаш характери, идеи, хора в минусите им, в плюсовете им, освен това жени. Жените са истински интересни, да речем. Ние имаме тия всичките нюанси на цялата тъга и на мен ми харесва дори идеята да обличам и падението на едни жени. В смисъл, емоционално, разбира се, имам предвид. Много се възхищавам се на идеята да може да обличеш характер. Не просто жена. Аз винаги това, което ми повтарям много често и това, което ние правим много често е наистина да си говорим за тези хора, които ни обличат, за жените вътре, не за дрехите, защото дрехите са просто картинката. Дрехите са начина да го изразиме това нещо. Дрехите са, ще се израза така, парцали. Но това, което търсиш извън тях е онова, което за мен наистина има значение, защото вярвайте ми, много е магическо да видиш, независимо каква жена, колко е дебела, колко е стара, колко е млада, която се облича в собствения си комфорт. Няма нищо по-хубаво това. Ако можем да постигаме това за напред, нищо повече не искам.